Говори терористична организация Ауродопи. Извинете, преди извинявам, искам да кажа нещо, което е много важно. Значи гледах се в интернет, гледах клипчетата с моите заплахи, много хубави са станали. Само искам да помоля тези, които постат клипчетата, да не слагат надписи от сорта на смешен терорист, пишман терорист и така нататък. Така, говори терористична организация Ауродопи. Поради моят страх от силен шум, нали, помолих да ме преместят от отдел самозривяване в отдел Human Resource, т.е. човешки ресурс или личен състав. Сега, набираме млади, талантливи хора за терористи. Първо, трябва да знаят езици, това е задължително. И второ, трябва да не се успиват, защото в Мюнхен имахме един случай с едно момче, което се успа. Трябваше в 8 часа да взриви гарата в метрото. Обаче се успа заедно с бомбите и се взриви в щаб-квартирата. И до сега полицията в Мюнхен се чуди защо терористите си взривяват щаб-квартирата, своята си щаб-квартира, което е наистина малко особено. Третото условие, което също е много важно, е да има концентрация. Защото имаше един случай с един мой колега, който трябваше да взриви едно кино, да прати хората там на кино, нали? И обаче той се беше загледал във филма и беше забрал да си пусне бомбата. Съответно, не се е взриви, плакал е на края на филма, защото бил в тежък филм, полет на кукувичи не знал, знаете как стоят нещата там. Това, което може ние да ви обещаем, това са малка заплата, която най-вероятно няма да ви върши кой знае каква е работа, плюс бърза и безболезнена смърт.